Извор 10. Орехов сорт, подходящ за страни със студена зима. Разпространение. Извор 10 е утвърден като основен за България сорт. Заема около 60% от отглежданите в страната сортове. Агробиологична характеристика. Дървото има умерен растеж. В края на 10-та вегетация обемът на короната му е 60 кубични метра. Скелетните клони израстват по сравнително широк ъгъл спрямо водача, като се гарнират добре с обрастваща дървесина. Цъфтежът е средно ранен, протогеничен. Цъфтежът на рисите на шейново и сер съвпада до голяма степен с този на женските цветове на извор 10, което е предпоставка за добро опрашване. Поради ранния си цъфтеж е чувствителен на пролетни мразови, но притежава отлична зимна студоустойчивост. При отчете на зимна температура от минус 24 градуса през месец януари се констатира 40,7% измръзване на мъжките пъпки и 23,3% измръзване на женските. Докато при френския сорт Лара измръзването на репродуктивните органи е над 90%. Извор 10 е показал в производството и по-добра зимна студоустойчивост от американските сортове Сер и Хартли и турските сортове Шибин и Беледжик. Извор 10 плододава 80% от странични плодни пъпки, т.е. сортът е с латерално плододаване, което го прави високодобивен. Дърветата встъпват в плододаване 3-4 години след засаждането, но икономически значим добив се получава на 6-та година. Средният добив от дърво за периода от 7 до 10 вегетация е 20,9 кг и е близък до добива на високопродуктивните чужди сортове Сер, Хартли, Фернор и Лара. Плодовете са средноедри, с продълговата форма и средно тегло 11,6 грама. Черупката е слабо нагъната, тънка, лесно чуплива. Цветът е сиво пепеляв. Ядката е светло оцветена и е много добре охранена. Отделя се лесно от черупката. Рандиманът е много висок – 55,5%. При климатичните условия на Южна България плодовете зреят през средата на месец септември. Технологична характеристика. Плодовете са сравнително изравнени по форма и големина. Подходящи са за механизирано начупване поради лесното отделяне на ядката от черупката. Ореховата ядка съдържа 67,6% мазнини.